модерна учебна база, квалифицирани преподаватели с международен опит, обучение на световно ниво. Вратите на Университетския център по морско здравеопазване във Варна са отворени за всички, чиято професия е свързана с морето. В центъра се организират едни от най-важните квалификационни курсове, разработени по утвърдени програми на Международната морска организация с основен акцент – медицинската квалификация. Предлага се основна подготовка по въпросите на безопасността, усвояват се умения за оказване на първа медицинска помощ, за медицински грижи на борда на кораб, обучение по съвременни методи за борба с пожари, курс за оценяване, изпитване и освидетелстване на морски лица и подготовка на инструктори. За тези, които искат да опитат нещо ново, които мечтаят за вълнуващи преживявания на управляван от тях плавателен съд, са курсовете за подготовка на водач на кораб до 40 брутотона. Университетският център по морско здравеопазване е в структурата на Медицинския университет Варна, което гарантира отличен преподавателски състав, материално-техническа база на високо ниво и богата теоретична и практическа подготовка. Курсовете са сертифицирани от италианския корабен регистър RINA. Качеството на обучение е по стандарта ISO 9001-2015. Университетски център по морско здравеопазване Варна, за да се чувствате спокойни и сигурни в морето.